Това е законопроект с претенцията за цялостна уредба на българското училищно образование. Независимо от това, че в него има разпоредби, които са универсални или по други причини могат да бъдат възприети, той не дава отговор на основните актуални въпроси, засягащи българското образование днес. Те са все по-голямото социално неравенство сред децата, все по-големия брой отпадащи от училище деца и младежи, недостатъчно съчетаване на образованието с възпитателната и социалната роля на училището, недостатъчни грижи към децата в неравностойно положение, все по-голямата комерциализация на образованието от самото му начало, принизения социален статус на учителя. След като този голям законопроект не съдейства за решаването на тези въпроси, остава да се запитаме какво ще последва след гласуването на многобройните текстове. Ние от БСП Лява България сме се опитали да дадем, доколкото можем, отговор на тези въпроси чрез нашите предложения. Сега обосновавам и предложението за промяна в заглавието, а именно Закон за народната просвета. Това е израз на приемственост. В България за повече от столетия са приемани няколко закона за народното просвещение. Това не е просто архаизъм, а това е желанието на българския народ да получи просветление чрез придобиването на знания. На знания за света, знания за уменията, които могат да бъдат използвани, за това, което съдържа приемствеността в българската образователна система и заедно с това нейното съобразяване с съвременните най-актуални потребности. Ние ще подкрепим и всички други предложения, които са направени от народните представители за промени в заглавието, защото те правят опит да дадат отговор на това какъв е предмета на закона. Но заедно с това аз искам да направя и едно редакционно предложение, защото съдейки по оживените дискусии в Комисията по образованието и науката, нито едно от тези предложения не събра достатъчно голямо мнозинство, за да промени текста на вносителя. И мисля, че най-сполучливото заглавие, което да обедини тези предложения, без да изпада в прекалена подробност, е Закон за предучилищната и училищната просвета. Ние си даваме сметка, че просветата не се изчерпва с училището. В нея участват и други институции, като читалищата. Но ние искаме да се запази тази българска характерология и по този начин да покажем, че тя именно изразява уредбата, която се предлага и на това, което предшества училището, и на най-дългия период на образователния период, засягаш постъпването на децата и после тяхното развитие в системата на българското училище, като основна част от българската просвета. Това предложение имаше шансове да бъде прието в комисията, ако не беше разколебаването на представителя точно на АБВ, нали, партията, носеща това звучно наименование, изразяващо причастност към българското възраждане, към българската традиция, включително в образованието. Това са факти, затова се обръщам към представителите на всички парламентарни групи, включително и на мнозинството. Този законопроект по-нататък ще предизвика много дискусии за едни или други решения. Но нека с това заглавие ние да бъдем едновременно точни в определяне на неговия предмет и заедно с това да изразим приемствеността, тази традиция, с която България има с какво да се гордее, която дори и до днес при многото проблеми се още показва, макар и спорадично, високи образователни резултати, и това, което мисля, че може да бъде израз на стремежа този закон да постигне по-големи резултати. Аз смятам, че и министър на образованието има основание да изрази подкрепа за това предложение и затова призовавам всички народни представители, преди да се гласува предложението на вносителя и след като бъдат поставени на гласуване предложенията на отделните народни представители, да подкрепят заглавието Закон за предучилищната и училищната просвета. Благодаря ви.